На мен ми е жал за руския народ, защото преди да направят тази огромна грешка и да нападнат суверенна държава, всъщност Русия беше добре приета на Запад, в Европа, в Щатите, навсякъде се изграждаха огромни инфраструктурни и икономически проекти. Русия имаше възможност да инвестира всичко това в образование, благополучие на своя народ. Вместо това те решиха да започнат безумна война и в момента техния народ страда не по-малко от всички други. Ако тази тема я обсъждахме преди 5 години беше едно, преди 2 друго с началото на войната, но когато Русия ни е обявила за неприятелска държава, аз не виждам как можем да постъпваме с нашите неприятели, освен неприятелски. Ако до вчера съм смятал за редно моча да бъде преместен в музей, сега по-скоро смятам, че можем да го изхвърлим в кофата за боклук. ПВУ е начина на Европа да покаже, че е солидарна с всяка една страна, която е изпитала някакви икономически затруднения по време на COVID-кризата, по време на войната. Това е начин по-изостаналите държави да наваксат и да настигнат по-развитите страни. Това е начин Европа да покаже, че е солидарна.